Здравейте, Мирко, и добре дошли в още една реакция на Ергена. В предишният епизод бяхме накрая, че Виктор беше седнал насаме с Благовеста и си говореха някакви неща и тя се присламчваше все по-близо и по-близо до него. И обикновено в края на тези неща има церемония на розите. Виктор гони по една дама обикновено от шоуто, но този път завърши по много по-различен начин. И преди да започнем обаче реакцията ми, хора, аз няма да реагирам сам, а с мен се присъединява и една много добра приятелка. Здравей, Криси! Здравей, Вал! Много се радвам да бъда в твоя канал. Аз също се радвам, че си тук. Изключително много ти благодаря, че отдели от времето си, защото знам, че си много заета по принцип. Искам да те попитам, готова ли си да реагираме на този необикновен епизод, защото аз съм чувал някои слухове, но абсолютно нищо не съм гледал. Абсолютно, да, напълно съм готова и чакам с нетърпение да направим тази реакция, че ми е любопитно какво ще е твоето мнение. Моето мнение, мен е още по-любопитно ще ми е твоето, така че няма да го бавя много и започваме с реакцията. Започваме. Спортувала си? Да, спортувала съм лека атлетика. И точно преди да вляза тук, бях решила отново да се завърна в леката атлетика. Но разбрах, че ще идвам тук и казах, добре, мога малко да го отложа. Направи това заради мен. Да. Смисъл, аз съм такава, че в името на любовта се правят много неща. Така е. Да. Много е мило, да. Доста бях пресилен днес, когато се случи инцидент, не исках да те видя, да е всичко наред. Всичко е наред. Много ти благодаря, беше изключително мил, наистина. Трудно ме, че се загрижи за мен, не стича, донесе ми вода, лед. Има ли нещо, което не би направил обаче за любовта? Не би. Нещо, което въпреки всичко... пренебрегнала принципите си. Колко ти да обичаш? Колкото и да обичам, има някои неща, които няма как да се... няма как да ги превъзмогнеш, винаги остава рана от тях. Не бих пренебрегнала принципите си, принципи като как слово ти, как я разбираш и възприемаш тази дума? Ами, по-скоро принципи, ако е в такава ситуация, в която тя трябва да се промени самата себе си или някакъв навик, който има. Да, ти как разбираш думата принципи? Не разбрах точно какви са тези принципи. Имам предвид да кажем, ако говорим за изневяра, това вече е корено различно нещо. Нали? Има някои хора, които са прощавали изневяра и биха простили изневяра. Има хора, които не биха. Аз такъв принцип бих разбрала. Нали? Да кажем, ако съм с Виктор и той ми изневери, дали ще му простя или не. Доста, доста интересен въпрос според мен е. Всеки човек сам може да си отговори и вече с течение на времето, когато си намери правилния човек, може би отново да преосмисли нещата. Така е. Може да попитаме и какво мислите и вие. Може да напишете долу в коментарите как вие точно разбирате тези принципи, какво бихте и какво не бихте простили. Абсолютно, мили хора, включете се и вие. Винаги обичам да чета вашите мнения и също Криси се интересува от тях. Неща от любовния си живот, подаръци, романтични преживявания. И аз седай само казвам ми, аз не съм имала такива. Вау. Просто така се случва. Не съм попаднала на човека. Ще имаш. Да, много. Всяка дама заслужава да. Ще имаш. Може малко да ме кушнеш и ми е студено. Разбира се, ще ми казвам. Веднага ще те кушна, така добре ли? Да, да. Нали ти казах, че аз по прегръдките разбирам. Много спонтанно. Да, предишно. Ще и издадох ли с нещо? Прегръдката ти там беше силна. Добре. Но на мен неща не ми хареса това с подаръците и неща не ми хареса. Мечтая за голямата любов. Чухме, че Люси мечтая за голямата истинска любов, но ти какво имаш предвид под това за подаръците? Беше казала, че слушала как другите момичета са получавали подаръци, букети, изненади. Тя никога не е получавала такива неща. Ами, съжалявам много, обаче истинската любов не се изразява в предметни неща. Да, тя може да зарядва човек, но според мен, за мен лично е по-важно уважението и обичта, която този човек ти дава. Естествено, всяка жена се радва да получи подарък, да, но според мен не би трябвало да бъде на всяка цена. Ако не получа подарък, край, той не ме обича и така нататък. Нали? Аз както го разбирам, ако трябва да свържа, например, с готвене, е хапаш си голямата пържолка, ако разбръсте не сте викторианци, наслаждаваш се, е това е истинската любов. Слагаш се едно сошче отгоре и от време на време ощипваш по едни пържени картофки и това са долу-горе. Тия екскурзийки и нещата, малко така, нали, да се поръси с специални продукти и подправки, истинската любов. И за мен е абсолютно също, както ти го казваш.
Ами честно да ти кажа, на мен лично би ми направило по-добро впечатление, примерно да кажа, ако моя приятел направи вечеря, сервира вечерята, която е сготвил, седнем, пуснем си някой филм или дори да не гледаме филм, просто да имаме хубава вечеря и да си поговорим двамата за неща, за които не ни стига. Това примерно е много по-важно от мен, за мене, отколкото дали ще ми купи едно цвете. Цветето, нали, знаеш, е така, колкото понякога да отбиеш номера, докато самото старание, нещо, което си направил, нали, и сам и ти идва отвътре, тогава вече е по-различно. И особено ако направи някоя вкусна рецепта, тогава е перфектно. Абсолютно. Да се връщаме. Преди този път ще можем да се похвалим, че не се е наложил да ни... Да. Ето, всъщност, изслушахме момента. На време. Биологичният ти часовник е много добър. Може ли да ти го взема за две минутки въпрос? Обърхат ли ти целувките с момичетата, с които вече си имал? такъв опит. Дали му объркват целувките? Ами да, защото всяка една иска така да се докосне за тебе. Според Гери много иска да го целуне. Лирически. И според мен Гери много иска той да има инициативата, а не тя. Тя, виж, постоянно и погледа и така леко се е навела напред към него, нали, така му говори наведена и се опитва по някакъв начин да се доближи я до устни, я до нещо, до Виктор, я прегръдка, я нещо такова, ама много си личи, че... Ма тя още от арабската нощ, извинявай, ще те прекъсвам, толкова добре там, като се представи, то на него много му хареса и тя набра една нова смелост и тръгна с пресни сили да го атакува. Буквално тя се сгуши в него след това. Да, да, тя е много по-така, по-агресивно действа, Гери, бих казала. Ми някой не ми изглежда точно като за тебе. Коя смяташ, че не е за мен? Благовеста! 3-4 изглежда така на твоето ниво, поне по красота. Или Людмила. Но това не е всичко. Да, права. Ти си най-хубавия мъж, а аз съм най-хубавата жена. Ого! Не, не, в момента, в който съм те видяла. След 12 часа имаме рожденичка. Така че имаме повод. Имаме една принцеса, която ще стане кралица. А, Александра? Искам да обсъждаме теб и мен. И сега след малко ще пак ще почне Виктор. Добре, давай бързо, казвай следващия въпрос, за моят отговор. Ще имаме давай, среща. Давай, бързо казвай! Да, дали няко. Ще имаме среща? Няко. Дори да го планувам, аз няма да ти кажа. Виктор! Кажи ми, според тия по ваше, Криси, в тия последните, понеже ти си малко по-напред в епизодите от мен, според мен, да? Венетка много се кротна напоследък. Не знам дали за бъдеще ще продължава в същия начин, обаче хем ми прави добро впечатление, защото не е, нали, от първите епизоди, тия видяте в половината епизод, само тя присъства с нените пръстоти, а сега е по-назаден план. Венета ми направи много добро впечатление. Венета, според мен, тя прави шоуто. Хем е забавна, хем е мила, хем е наивна, хем е като малко дете, понякога се държи. Но това, което в нея ми харесва, че винаги е искрена и си казва това, което мисли, докато има някои момичета, които доста така си говорят зад гърба, една срещу друга. И, нали, това, честно казано, ми е неприятно. Докато Венета, тя винаги е била... позитивно настроена към когото и да било и никога не е влизала в конфликт с момичетата, даже напротив. Искам преградка. Веднага ти дам. Благодаря ти за инициативата в тази вечер. О, целувки, ето аз ти казах, че тя иска да го целуне. Малко. Внимание. Ай! Казах ти. Колко си хитра. Знам. Не точно, да? Да. Разбрам е точно. Късно обичам да се кушкам. Ясно обичам да се кушкам. Има едно храм. Става турни. Ето, виж само, виж как го гледат. Целуни ме. Виждаш ли? Ей така. Абсолютно. Виктор е. Тя е смесна. Просто да има изключително голямо мъжко внимание насочено към нея и сега се чувства, както и някои други участнички, между другото, супер
странно или неловко или съвкупност от много емоции, които досега не е изпитвала. Тя трябва да се бори за някой, а може би не е свикнала с това нещо. Ако трябва да бъда честна, според мен Гергана не харесва Виктор, ами може би е там или за да натрупа повече последователи в Инстаграм или повече колаборации с различни фирми, но според мен тя не харесва Виктор. Според мен има момичета, които наистина харесват Виктор и наистина иска да се впуснат в любовта. Има такива момичета, според мен, които просто искат да станат известни покрай предаването. За съжаление, мисля, че много верни неща каза. Ама хора, аз виждам тук какво става. Вие виждате ли, че изведнъж се случва така, че някакви хора, които въобще до този момент не са се изявили, само и само да привлекат вниманието на мъж, те са готови на всичко. Ма на всичко, разбирате ли, на всичко са готови. Те въобще не се стараят да оценят Виктор като мъж, като качество. И това те просто гледат на него като един образ. Къде са им семейства, къде е им възпитанието, къде са им ценностите в този момент. Как си, Боби? Супер, твоята компания, прекрасно. Много мило. Нали? Абсолютно. Много е мило. Доста интересен подбор на рокли имате. Много сте красиви, много сте провокативни, като че ли повече от обикновено. Или аз ви харесвам само да много. Те питам нещо по въпроса за роклята. Не мислиш ли, че е нещо излишно в нея? Добре, да чакай, че ще покажа как ще стои. Не, извинявай, не разбрах. Това ти е справи. Цигува си гръщите. Хора, вижте какво прави Блага. Свали си бельото! Не, не, брат, се! Ето сега гледате през басейна и... Давай, бери от тук, тива е! Ето виж, така не е ли по-добре? Леле! Да. Да, по-добре. Това, чушваш, да, разбрах си го вземаш така, да? И ми така да. О, умирате да ме карате се чувствам неудобно. Нали си спомниш... Дето ти казах, запомни какво ти я казва. Абсолютно. Как се опитват някои да му привлекат вниманието по всякакъв начин, няма ценностна система, а сега... Да, тези хора нямат ли ценностна система, нямат ли семейства, нямат ли... Как може такова нещо? И две минути по-късно, изричайки тия думи, тя отива и прави абсолютно същото. Е, кажи ми сега. Аз не мога да го разбера това. Това за мен е... Не е окей. Как можеш да си махнеш белото по телевизията? Не знам. Аз лично бих умряла от срама, но това съм си аз. Не знам. Не мога да го възприема и не мисля, че е нормално и не мисля, че е окей. За мен си е жест като тая вечер ти и аз трябва в леглото. Няма какво друго да се случи. С такъв жест аз, нали, като нормален мъж и Виктор, той също мисля, че през мозъка му мина, нали, също нещо. Сега какво си мисли, какво да направи? Какъв е правилният отговор, защото в реалния свят, ако имаш интерес, е ясно какво ще се случи. Ако нямаш интерес, пак ще е сконфузно, но сега и записват камери, има още жени, както ти каза там. Според мен това, което Габриела беше направила, беше малко, да кажем, по-приемливо, защото тя не си с богащите пред него, а вече си бяха, нали, надявам се, изпрани, пакетирани, нали, в кутийка, и когато се запознаха, тя по такъв начин, нали, му го подари, което, да кажем, че горе-долу, нали, може да го възприемеме. Водещият въпрос сега за мен ще бъде колко, на колко жени ще успее да събере бельото Виктор до края на сезона, но, както и да е, още съм втрещен от това, което направи Маговеста. Следващата стъпка може би ще бъде да съпречи цялата рокля и още по-нагледно да обясни на Виктор точно какво иска да се случи. Но, мили хора, оставите ви един коментар. Кажете, нали, какво е вашето мнение. Нека отдолу да разберем, защото ние с Вао сме абсолютно шокирани и не може да повярваме, че нещо такова въобще се случва. Край, всичко замина. Какви са тия богащи? Става и самият в басейна. Приятелка си ми обаче. Прекъсвам срещата, много се извинявам. Аз съм зло куче. Може да седнеш и тук до нас. Няма такова нещо. Виктор, да тръгва с мен веднага на момента. Тръгва и ставай, да не ставам агресивна, защото пердето ми пада. Момичета! Хората няма да... Малката не е толкова... Защита.
Не, не бъдете сериозно. Това ли се сваля гащите? Това е бельо, не са гащите, бельо. Не е ли по-добре така също? Да, любов по-красива си така. Ма защо ги сложи изобщо? За да му ги подаря, как защо? Искаш да се смутим? Веднага. Алек, ти имаш ли гащи? Имам. По-добре да нямаш. Няма да се бави, искам да ти пожелава, че си тружна. 12 часа. Радостта в очите и отказаното от мен ме направи много щастлив. Наистина в този момент осъзнах, че много е мило и се заслужава. Това е много грозно, защо правиш така? Що да ми е грозно? Защото не се прави така? Кой ти каза? Аз ти го казвам като мнение. Това е твое мнение, аз имам друго мнение. Добре. Мисля, не, извинявай, не искам да влизам в... Извинявай, сега. Всеки си има различен... Не искам да влизам в този разговор. Да. Тя ми направи страшно добро впечатление, защото тя си изказа нейното мнение право в очите. Ние говорила зад гърба ми директно и каза, нали, че за нея тази постъпка не е окей. Okay. Доста от дамите там са казали на Блага какво смятат и... Нали, коя по-директно и коя по-индиректно, но сега дадоха, тя като цяло още, нали, сега когато се премести Благовестта, каза, виж ко, аз малко не те разбирам тебе какво правиш, за мен това не е окей. Okay. Аз потълкувам по начина, по който ако си бяхте двамата сами, ако не ви записваха камера и така нататък, прей каквото си искаш, ама сега това шоу по един или друг начин се едно се превръща в... Айде да не казваме вулгарна дума. Точно така, да. Напълно съм съгласна. Какво стана пак, Блага? Кажи, любима моя. Ми очевидно съм постъпила грозно. Така ли казаха? Кой ти казва така? Теди. Не, на защита ще кажа, че се завъртях на другата страна и не съм гледал. Така, грозно. Аз даже първи момент не разбрах какво точно се случва. Блага прави интрига. Защото Теди каза, нали, съжалявам, нали, забрави какво съм казала, да не го коментираме, и в първия момент, в който се появи Виктор и Блага веднага, ами тука те ме нападнаха, ето Теди ме нападна, даже казва и коя с имена, нали, ако не искаше да става скандали, можеше да си замълчи, нали, и да го каже или на Виктор насаме, нали, абе така и така, чувствам, не се чувствам добре, нали, защото, нали, ме упрекват за това, нали, за тая постъпка. Ама така много явно, ясно го каза, чакаше с нетърпение Виктор да се появи, за да може тя да каже, че е била нападната и да получи, нали, съжаление от него или той да защити, както и се случи, нали, Виктория защити, каза, в нейна защита аз не гледах, не разбрах какво се случва. Ако трябва да го сравняваме, долу-горе също както Люси, когато... Вики я удари в носа и после цял ден и цяла нощ не занимаваха точно с нейния нос, че и в този епизод няколко пъти го спомена тя. Да търси по един и друг начин, според мен, съжаление от Виктор, макар че претендираше, че само искала извинение от Вики. Плюс това, нали, те с Александра са най-добри приятелки. Вместо тя да се оплаква за нали, белото си, нали, да сме дами, можеше да честити рождения ден на Александра и натам да тръгнат нещата, а не сега да се обясняват, ама кой е свалил гащи, ама кой не ги е свалил, ама Виктор гледал ли, а не е гледал. Забрави, да забрави. Имаме важна новина. И ти ли си бременна? Ами не, ние го даваме по-лекичко с Виктор. Да? Първият човек, който ми чести рождения ден е Виктор. Е, Разгеле, това трябваше да стане. Не ми да, и аз това казвам. Аз мисля, че те интересува моето мнение какво е. Нали заради мен го прави? Естествено. Ами значи не е грозно. Момичета! Алекс, честит рожден ден! Честит рожден ден! За нас е чест, че посрещаме твой празник заедно. Аз също много се радвам, благодаря. Но, момичета, време е да прекъсна приказната ви идилия, защото след малко започва церемонията на розата. Лека вечер. Благодаря ви. Хубава вечер. До след малко. Чао. Бомбон? Да. Я покажи как правят турител банки. Още едни гащи ли може да сваляме? Аз не съм очаквала никой да ме нападне или да ми каже нещо, защото се надявах, че всъщност личната среща си е лична и никой не се меси. Личната среща си е лична среща, но какво стана с това лично пространство, когато Благовестта толкова викаше Виктор, Виктор, Виктор?
Пак се противоречи. Точно така, ма не само и не само и това, тя даже на дивана попита момичетата: ама вие как го видяхте? Ама то цяла България го видя, а тя вика: вие как го видяхте? Ми тези ми каза, че постъпката ми била адски грозна и това не било достойно за дама. Адски грозна? Че съм си свалила белото и съм го дала на Виктор. Че адски грозна постъпка. Това е адски смела постъпка. Адски смела, адски красива, адски секси. Има нещо друго, което искам да ти кажа. Това, че те не могат да се осмелят да бъдат толкова бомбонисти като теб, не те прави лошо. Според тебе секси и сладко. Ти би ли си свалила гащата? Истината е, че това не е в мой стил и аз не би го направила. Но на Блага много повече и отива, защото тя е по-кокетна от мен. Тя е по-сладка в това отношение с мен. Това е толкова двулично, защото нали, тя казва, това ти завиждаш ли и ти ли искаш да си махнеш гащите, че тя има нали, тая смелост и така нататък, и Теди правилно я попита, вика, ти би ли го направила? И Александра вика, не, ама за бомбонева окей, нали? Значи тя не може, ама... Абсолютен шах и мат. Теди дари абсолютен шах и мат, както ти викаш, поставя в ситуацията и тя каза, ами не, тя... Да, ама и продължава да защитава, нали, Благовеста. Не трябваше чак толкова яростно да защитава. Можеше да каже, нали, аз не бих го направила, но всеки, както сега е модерно, всеки сам си преценя, нали, сега това е много известно да се казва в България. На английски има един изказ, който е the ship has sailed, т.е. вече кораба плава и тя... Първоначално се тръгна да си я защитава и трябваше вече до края на вечерта яростно да я защитава, защото ако беше отстъпила, вече се променя отношението и към Благовеста и стават дълги, широки и сложни отношенията им. И нямаше и друг избор като цяло, защото сама се постави в такава ситуация, Александра. Мъжа, който обичам, не само гащите бих свалила. И роклята бих свалила. Добре, окей. Окей. Ама виж, кога излаза? Просто не обичам хора, които съдат и слагат етикети. И после казват, извинявай. Ама тя излага, защото на Теди казва, че би си свалила гащите на правилния мъж. А сега в интервюто, когато нали, беше, каза, че... Не е в нейния стил. Не е в нейния стил и никога не го беше направил. Значи тя излага Теди. Ама защо някой гледа само в моята среща? Аз не чух някакъв коментар за друга среща, освен моята. Освен нашия кръг, никой друг не съществува, защото те няма да спрат да съдят и да слагат етикети. А трябва да почваме да виждаме себе си, преди да почваме да слагаме етикети и да съдиме. И винаги ще използват някакви морални рамки, за да те определят, но това не те прави това, което те казва. Това са техните рамчици. Всичко, което прави, е прекрасно. И да спре да обръща внимание на хора, които имат тяхно си мнение, с което се опитва в повечето случаи да засегнат някой или да го накарат да се чувства виновен. И затова така реагирах всъщност след това. Като че ли сега, като слушам на Александра бръщолевенията и размислите, трябвало е да стане проповедник тази жена? По принцип, нещата, които тя каза, съм съгласна с това, което тя казва, но аз не виждам тя да го прилага. Да, не и за съответната ситуация. Да, защото както се връщаме обратно, нали, тя вика, аз не бих го направила, ама на Блага и отива. Тя е такава жена, че на нея да и отива. Ами, значи ти слагаш Блага в рамка, ти слагаш етикет, как прецени, че за Блага е окей да го направи, пък за нея не е окей да го направи. Същото е. Същото, абсолютно. Идеята изобщо, за да разберете какъв е смисъл на цялото нещо. Защо се оправдаваш? Не, не се оправдава и да се оправдава. Не, не е права. Защото тя е невероятна, защото когато е и щом го е направена, че е невероятна, не е права да се оправдава. Що се оправдаваш? Зори е дзен. Не, просто тя не е свирала. Зори е джи, зори е живот. Какво съм искала да постигна... И така нататък, но аз не смятам да обръщам внимание на каквито и да е било коментари. Ами, що не го направи от началото? Това трябваше да казва на Виктор, на Александра, на всички. По твои спомени, без да казваш коя излиза, нещо интересно случва ли се тук или... Не, не, освен благодаря ви, както на всяка церемония, ама това ние вече и свикнахме. Да, няма церемония, на която да не реве. Извинявай, ама виж напред.
Видях това. Да, няма епизод, в който Блага да нареве. Две богини на любовта. Както не дел човек, ще не хвърли топа. Но само една роза пред техния лотар. И двете я заслужават, но коя ли ще я получи? Блага? Кой на че се вирам? Блага? Айде, Блага, че се промени мнението човека. Да, бе, по-бързо. Ще приемеш тази роза от мен? Да, ай, че ще приемеш ли това малко сърчете от мен? Много мило. Много ти благодаря. Много мило. Много. Невероятна си, Габи. Икона! Какво мислиш, Криси, за завършека на този епизод? Направо ме заболя главата от всички тия крясъци, реване, скандали. Много пъти обсъждахме, че някои от нещата не бяха длъжни да продължават да се споменават. Можеха просто да изпразнуват рождения ден на Александра, но нали, все пак трябва да става шоу. Много противоречиви неща видях в него. Те първа ще става все по-интересно, бих казала. Не знам какво е твоето мнение, Вал. В предишният епизод почти всичко се въртеше около носа на Люси, сега се върти около белото на Блага. Чудо ме е дали в следващия ще има някакви такива подобни неща. Но ако трябва да си говорим конкретно сега за церемонията на розите, очаквах Благовеста да получи отново роза. Не защото знам какво се е случило нататък. Между другото, сега вече абсолютно нищо не знам какво се е случвало. Това беше, нали, просто по рекламите отново. Се подразбираше. Но Габриела нямаше почти никакъв контакт с Виктор, поне на нас не са ни го показвали. Така че беше логично тя на този етап да напусне предаването. Не знам какво друго да добавя, освен че много, наистина много ти благодаря, че отдели времето, Криси, и се надявам ти да се забавлявала като цяло. И аз много ти благодаря. За мен беше чест и удоволствие да съм в твоя канал и да направим тази реакция. И ще се радвам в бъдеще да правим още такива реакции, защото както ти и аз знаеме, но твоите зрители не го знаят, ние с Вао доста често си обсъждаме, даже си водим бележки после да обсъждаме какво се е случило в епизодите. Много се радвам, че този път успяхме да го направим на реакция и надявам се вашите да са ви харесали, нали, нашите коментари. И аз също. Мили хора, споделете вие какво мислите, дали ви харесва този формат като цяло и, разбира се, за самия епизод. Така че всичко това казано, изключително много благодаря. Ще се видим следващия път. До скоро, мили хора. И да се абонирате за Вал!